Хей, здравейте на всички! Това съм аз, Бертоне БГ, и тази вечер ще цъкаме нещо малко по-различно, но преди да съм казал каквото и да е, просто центрирам. На другата страна. Така ми е центъра, още малко. Добре, ще сме окей. Първо да се извиня, да, на Манов. Извинявай, Манов, че така се получи, не исках. Обаче пък време ти е да пиеш. Така че изчезвай. Да, и така. Честит имен ден, да ти го кажа и сега. Да видим. Да се насочим към играта всъщност. Здравейте на всички, на Весо US Army, на Михаил Михалев. Мимс също е тук. Кристо също виждам, Карбовски, Чефо, Данс и всички останали. Здравейте, много се радвам да я видя. А също така и протокол кода, който така и не му научих името. Да видим първо едно накратко интро. Това е стратегия, базирана на Втората световна война. Ще ми трябва... Е, добре да е Ивайл... Не е ли днес? Иван... В смисъл, добре. Добре да е. Тук сгафих нищо. Отивай да пиеш, не се притесняй. Тук сгафих, нагазих жестоко. Даже го има и заснето на видео. За съжаление. Но да. Случва се. Издаде, край. не съм. Добре, чакай, че се успокоих. Такова, притесних, бе. Сега се успокоих. Добре, виждате, че се притесних и почна да говоря глупости. Да започнем да приказваме за играта, записано. Ето, изложих се, вече ме изяснеха. Шанс. Мал шанс по-скоро. Нищо де. Аз съм сигурен, че Манов ще ми прости, защото той е невероятен. Така че да. Да се върнем към играта. Нора, здрасти, как си? Играта е базирана на Втората световна война. Както виждате, това е Sudden Strike 4. Има още 3 игри преди нея. Доколкото знам, тази е доста по-различна от предните 3 и много хора не са били толкова хепи от факта, че така се развиват нещата. Тук, понеже геймплея е малко по-различен, не мога да ви кажа, нали, в детайли какво и защо, просто командите са различни на единиците и така нататък. Имаме няколко нации. За тази вечер съм подготвил една от кампаниите. Ще се бием с немците и ще нападаме Полша. По-късно ще видим. Може би ще стигнем и до Русия. Кой знае. Може да се защитаваме и от съюзниците. Ще видим какво ни чака. Имаме... колко? Имаме 7 мисии. Повярвайте, може да се изложа адски много. Ювалес. Дойче Ювалес. Абсолютно да. Може би ще го чуем. И това. Може да се изложа азки много. Който играл играта, моля да ми помага, защото наистина за сефте се сблъсквам с нещо подобно. Ще го направя за вас. И силно се надявам да ме подкрепяте, защото ще имам нужда. Пол да си е пол, независимо че име се празнува. Абсолютно да, Стефикс, така е. Ти изглеждаш свеж като репичка. Благодаря. Днес можах да се наспя за първи път, спах чак до 9:30. Така че се чувствам отпочинал, чувствам се добре, обикалял съм днеска нагоре-надолу, кафета, манфета, починал съм си. Но да... Някои сме ти свикнали с излагването. Ами... Така да е, време и другите да свикнат. Има няколко неща, които може да пипнете преди всяка мисия. Едната е нивото на трудност, другото е челлендж. Принципно
да, както е тук, челенджа да мине някоя мисия без да презареждаме с амуниции и така нататък. Няма да го правим, защото далеч не сме станали толкова добри, но кой знае, за следващия път, ако играем в Sudden Strike, ще го цъкаме и по този начин. Ще видим. Окей, нека започваме да видим. Какво? Тук можем да си избираме командири. За всеки един командир разполага с различни умения. Можем да дигаме различните умения, според зависи какво ми трябва за мисията. Виждате, има такива, които са специализирани в артилерията, има такива, които са специализирани в танковете, има и такива, които са специализирани в такава пехотна войска. Вие какво предпочитате? Пехота, артилерия или танкове? На кое да наблегнем? Слушаме. Само изборът ще бъде ваш. Скандален си като мравоят в хола ми. Това е много интересно, между другото. Мравоят в хола, който пие вода. Тоест не вода, ми мляко. От на котито купичката. Я да видим. Всъщност това е творение на самия Карболски. Това ми е трудно да си го представя в интерес на истината, но да. Явно никой няма желание да каже какво всъщност да играем и... Май-май аз ще си избера. The Machines, здрасти, как си The Machine? Ти неонацист ли си? Не, абсолютно не. Аз съм демократ. В никакъв случай не се обвързвам, даже и демократ не съм, аз съм аполитическа личност. Така... Добре, окей, ами в такъв случай ще изберем... Ми танкове ще изберем, какво да изберем? Сега все пак... Откъде ме знаете мен? Пускаме си танковете и всичко е 6. Така, тук трябва да ги изблъскаме. Я чакай, че изпуснах. Трябва да ги изтласкваме и то бързо преди моста да се взривил. Много си заспал, защо така да машин? Не можа ли да си починеш днес? Чакайте, понеже казахте... той е Бласковиц! Нали знаете Бласковиц? Откъде е известен така като фамилия? Да. Предполагам знаете. Ако не, ще ви кажа след малко. Добре. Старт мишън. И ми давайте съвети, ако имате. Дай войска. Чека да не го знае Бласковиц. Бласковец, да, всъщност. Аде, от коя игра? Я кажете. Той фел... Не го видях, всъщност. Не знам дали не го избрах. Не избрах него. От нашето гето. Волфенштайна. Абсолютно да. Тук французите и гледайте. Инфантерия meldet sich zum Dienst. Na los! Тук между другото не трябва да. Тоест, да, не е най-удачното да се. Да бъдем така агресивни толкова. Der Feind! Feind vernichtet! Ziel unter Beschuss nehmen! Ziel unter Beschuss nehmen! In Bewegung, Kommandant! Bewegung, Soldaten! Na los! Befehle, Kommandant! Bereit für die Schlacht! Сега му откраднахме танка. Не знам дали забелязахте.
Обаче успяхме да откраднем танка, въпросът е, че май няма да успеем да го оправим, което е малко кофти. Добре, тук е някакъв туториал от типа на... Вижте как са залегнали само тук. Раниха ми тук едното човече, което е... Сега ще ми оправят танка и продължаваме с един от техните танкове. Дали не е яко така? А това е мега тъпото. Това се случи мега тъпото. Единственият доктор току-що беше ранен и убит в мисия. Което е... Жалко, но това е положението. Нека... Тук не постъпихме много правилно. Нека си групираме. О, тук имаме артилерия, така че ще... Ще откраднем и артилерията. Einsatz bereit, Kommandant. Zu Befehl. Koordinaten, Kommandant? Ето, успяхме да се докопаме и до... Hier kommt ein Nachschub. Jawohl. Добре, този няма да го закачаме поне за момента. Einsatz bereit, Kommandant. Infanterie einsatz bereit. Bereit für die Schlacht. Така, имаме си вече и артилерия, което е супер. Na los! Тук също така можем да използваме като укритие всички тези терени и така нататък. Това наистина е супер важно. А сега в момента имам и артилерийска подкрепа, което наистина е окей. Infanterie meldet sich zum Dienst. Befehle, Kommandant? Сега ще изчакаме тия с артилерията да добутат лека по лека. Ще дадат от Greenpeace и ще протестират. Ами нека дойдат. Приготвил съм само няколко панцера и даже една някаква френско хаш нещо си бяха те. И продължаваме така леко да прибутваме напред и артилерията. Не е най-бързото, което можем да направим като атака, но е... Възможно е едно от най-сигурни... Добре, айде ще минем по пътя, което не знам дали е най-правилното. Така, тук трябва да побързаме. Тук най-вероятно ще има някаква защита, някаква дефенс линия. Befehle, Kommandant? Да. Ziel in Sicht. Ziel Feuer. Sie ist zerstört. Feuer. Na los. Ето тук още един танк, който трябва да си замине. Виждате артилерията как ме подкрепи още отзад. От задни линии. Така, трябва да намерим друг път. Съсипа горичката, Бертоне, няма бе. Тя горичката обича. Смисъл да се поднови. Добре, трябва да... Дай да видим. О, имаме бекъп. Уха! Hier kommt ein Nachschub. Ja, Kommandant. Reinforcements arrived. Е, това се иска. Reinforcement arrived. Hungry. Което е супер, вече имаме и медик. Трябва да внимаваме този път да не си замине и той. Тук може би трябва да си изберем всъщност коя част, горната или долната, да нападаме. Най-вероятно ще бъде долната, но ще е хубаво да изчакаме да дойдат първо подкрепленията, защото те наистина са важна част.
bereit für die Schlacht. Bewegung, Soldaten! Ja, Kommandant! Beeilung! Auf dem Weg! In Bewegung, Kommandant! Malé gurkičky. Е, така, в царевицата. Е, бива ли такива работи? Сега всички ще се скрием тук в царевицата. Всичките казах. От тук лекечко прибутваме Панцер дивижена. Така, от тук ще вземем само един снайперист леко, за да можем да, да ги детекнем. Защото е тук съм сигурен, че имат някаква сериозна защита. Трябва да, да бъдем доста внимателни. Не знам дали ме видяха, май не. Май не можаха да ме видят. Infanterie in Bewegung. In Bewegung, Kommandant. Bewegung, Soldaten. Bestätigt. Infanterie in Bewegung. Ja, Kommandant. Okay. Feind vernichtet. Dobre. Infanterie in Bewegung. Bewegung, Soldaten. А те казват нещо от боя, което не е много окей. Майко мя. Infanterie in Bewegung. Бягай. Verstanden. Dobre. Този оцеля време да вземем някои от другите. Ами... Хубавото е, че разбира се, трябва да внимавате... Николай Тодоров, здрасти! Имаме си и зрители в YouTube също. Привет, Николай! Не, този може би няма да оцелее. Но пък можем да... Само, че се забравихме тук някъде артилерията. Всъщност и тя трябва да, да се придвижи леко напред. Също така и тези колички. Супер! Успяхме, оцеляха. Сега ще ни трябват и тези саппорт количките. Първо да оправим... ти си и там. Ябол. Я да видим. Само секунда, искам да си свична тук, така че да се виждам. Добре. Така чата ми се вижда доста по-лесно и доста по-удобно. Само извинявайте. Така по-лесно ще мога да виждам какво пишете. Супер. Добре. Идеално. Така, само си ги настроя нещата. Бомба. Вече сме идеалка. Тук това е за амуниции, ако ни трябва да презареждаме нещо и така нататък. Супер. Оправихме вече танка. Тук трябва да се окупаем, за да можем да, да си запазим местата. Хайде, ходим там да презареждаме, да, да се подготвим и така нататък. И тези идват тук, за да могат да разтягат моста. Също може да се придвижат стабилно напред. Тя ме презаредиха. Залегнали? Добри са. Доста от танковете ни вече са пострадали сериозно. Ами... всъщност да. Сега ще тръгна да, да сгубяват мост. Яко, а? Танковете не могат да се поправят, те ако можеха да се поправят, лесна работа. Само, че не, не се получава баш така, както...
се получи както ни се иска. Артилерията ще залостим тук в тази част. Те са наистина на... Особено този танк е на много малко и поради тази причина той отива назад някъде. Разбира се, сигурно ще пострадат някои от нашите танкове, но... Това е нещо, което можем да си позволим да... да загубим. Поне един или два. Явол! Бядаме, този грим. Ди репариран, ама не може да репарира. Има нужда, но просто няма как да го оправят. Също така, нещо, което е много готино, можем да си изваждаме командира тук и по този начин имаме доста по-голям обзор, което е яко. Супер, тук бункера е празен, което е чудесно. Добре, сега най-вероятно ще... Objective complete. Destroy the artillery bunker ahead. Beeilung! Koordinaten, Kommandant? Ти ли си... тук има някакъв бункер. Добре. Така, този искам да се набута ето там. Ако може, разбира се. Artillery units have arrived. Use them wisely. О, да! О, имаме и такова, бе! Ега тякото. Имаме вече и танк дестройери, които всъщност се водят като артилери, но... Не знам колко артилери са всъщност. Бомба, бомбата. Единия панцер... Не, все още е жив. Наистина, може... Вие много добре знаете, че може да има само... На едно кръв да обаче има ли уръдия стреляли? Номер едно е. Това е. Вече имаме... Я да видим там колко могат да се набутат. 1, 2, 4, 5 човека. Трябват ни... Ето. Фанахме 5 човека. Ай, набиваме ги в бункера. И другите стоят и чакат. Докато не дойдат нашите подкрепления. А ти какво си? Да, това ни е нашия supply камион, което е яко. Явол? Явол? Hier kommt der Nachschub. Явол! Добре, тук ако всъщност може би малко нагоре ще го дръпнем. Вече имаме някакъв сапорт, ето от тук. Ervate befehle. Jawohl. Щеше ми се... Jawohl. Първо да хвана един, за да разкрие. И така и ще направя. В смисъл, тук ще го набутам горичката, за мога да разкрия там горе и артилерията. Wie lauten die Koordinaten? А добре, да е, вие няма ли да мърдате вече? А този танк е някакъв мега бързия. Така малко да ги подредим лекичко. За да имат място. Kanonen einsatzbereit. Kanone wird versetzt. Тук мога да не ги спотнат само. Ja, Kommandant. Също така и тези двете, те може би така малко по-отзад ще стоят. Покрай тях могат да минават единици. И взимаме този снайперист лека по лека, ето тук го набиваме в гората. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Erwarte Befehle. Екъде е сапорта, ако не е опел? А, не бе. Така. Bestätigt. Залягаме. Лека по лека.
И идеята е да не стреля. Всъщност кой стреля? Координатен командант. Feuer aus allen Rohren! Ziel... Jawohl. Feuer! Ziel unter Beschuss nehmen! Той даже не оцеле. Jawohl. Ziel unter Beschuss nehmen! Малко се размърдат. Objective complete. Nice. Bereit für die Schlacht. Имаме ли артилерия, която може да го убие този? Може би ще трябва да се придвижи леко напред. Този, който да не е братовчет... Не е братовчет на Хитлер, поне предполагам. А тази артилерия... Е, добре, това е малко бъгаво, признавам. Това не може да застанеш. Какъв артилерист си да застанеш пред една скала и бой в скалата и се викаш, аз ще ги убия. Ех, ма значи... Няма се научат. Ех, пак. От този артилерист не става. Артилери? Ма знам, това ще го убие, принципно. Kanonen einsatzbereit. Kanone in Bewegung. Ego. Bereit für die Schlacht. Ziel zerstört. Toa malko se взриви. Добре, супер. Справихме си с тях, бутаме ги лека по лека напред. Теб можем вече да ти изправим... нашата мисия е Destroy Enemy Bunkers. And mine defenses. Окей. Тук трябва вече да внимаваме много, защото имаме... Я, командант. И mine defense. И какво ли още не? Явол. Инфантерии in Bewegung. Окей, заставаме тук на високото. Тук имаме някакъв бункер. Който бункер най-вероятно ще се опитаме да ги отстраним с... тези така наречени артилерийски обстановки. Дано да могат да мятат чак до там, да прехвърлят върха, защото видяхме, тази не е от най... най-добрите... Всъщност малко по-пълно са. О, да! Чудно, справихме с единия бункер. Наистина тук е изключително важно да знаете и да позволявате на вашите съюзници да стрелят отдалече, защото иначе... ама си сипват яката работа. Вие ще ми бъдете груп 3, защото минавате отдалече. Всъщност, даже и ти може да си, въпреки че си някакъв малко по-некадърен артилерист. Но ще те включим в агрупата, айде така да не се сърди. Айде, де. Befehle? Добре. Befehle? Bereit für die Schlacht. Bestätigt. Така, лека по лека придвижваме. Bewegung! Тук е много важно наистина позиционирането и трябва да имаме един човек, който да... И виждате за какво става. Ако местността се пада зад скала или нещо такова, то вие няма да видите. Ако има противници тук скрити някъде. Което е... наистина има някаква доза реализъм. Инфантерия в движение. Добре, ето там има... Въпреки, че тук вече е малко... Не знам на пътя как не го виждат. Но... Да речем, че... Де да знам, има... Ervate befehle. Kanone in Bewegung. Einsatzbereit, Kommandant. Ziel unter Beschuss nehmen.
Ja, da ja. Einsatzbereit. Super. Само да дойдат нашите. Бавно, методично и нещата се... се оправят. Даже малко по-късно ще имаме възможност да мятаме и такива гранати или мунки. И какви ли още бяха щроти. А между другото, тук забравихме за тези. Няма да е лошо да ги придърпаме и тях. Вас също можем да ви... да ви придвижим леко насам. Я, някой да не ни гърми от някъде, няма. Всичко е точно. Ами... добре, тия... бегат. Здравейте ти, полагачи. Още малко. Добре, артилериите обаче яко сипват. Академията, малката артилерия. И той малко така да припута напред. Ей, това е. Пошо. От тук някой ме стреляше, което не е яко. Bewegung, Soldaten! Verstanden! Я да се скатаем така ниско. О, лошо. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Така, това тук не се получи много добре, а трябват ни... Einsatzbereit, Kommandant. Трябват ни машини тук да се поправим малко. Трябва да изтичаме бързо напред. Тук попаднах малко на кръстосан обстрел, което ще... не е добре. Но така де, ако успеем, ако оцелеем тук... Този го раниха, май ще си замине, нищо, имаме още много. Включително и вас. Не знам дали ще успеят да го излекуват. Май да опитайте да го излекувате, момчето, ето пък замина. Той си замина, докато... хубавето, сега ще ни оправят танкчета, което е окей. От тук тези просто трябва да се набият вътре в бункера, така ще имаме... така... Беше за малко в интерес на истината, тук трябва да... този трябва да го изкараме на бързичко. Я да мине тук да изчистим тези. Добре, няма никой. Очевидно. Тук артилериите ни трябват. Ето, добре. По нея виждат вече артилерията. Лошото е, че... тук не би трябвало да ни виждат.
Скрили сме се, единия бункер е вече аут. Супер, успяхме! Добре, то е... Не увиквай момчетата дедбут от уръжията, че били кофти артилеристи. Те просто не са такива. Ти прати доктора готвача и да. А всъщност да, прав си, за съжаление. Ама е факт, че не са добри артилеристи, значи. Не може така. Тук не трябва доктор. Доктор е... Доктор е на помощ. Айде, беги да го направиш това. Добре, мисля, че горе-долу се справихме добре тук. Успяхме да изчистим доста голяма част от... противниците. Склада за муниция е наш. Можем да ги изтегляме вече лека по лека напред. Трябва да видим, тук е много важно. Тук е много важно да следим танковете какви муниции има, защото ако нямат, те не могат да стрелят. Ей, да, бе, справихме се, чак и аз съм изненада, нямам етап. Нямам етап, изненадах се и аз. Бутаме всички смело напред. А този с мунициите... Лошото е, че той няма... Добре, това не е окей. Тук имаме един транспортер също, което е... Вътре имам още 6 човека. Което е окей, картечари. Да си стрелят момчета. Бре, че ново е, значи, за кое става въпрос? А от коя година? Да, тази игра е от миналата година, есента, мисля, че я пуснаха. А иначе момчета, дето съм ги пуснал, те са немци, трябва да разбират всичко, не може така. И съм пратил картечари снайперист, картечара да стреля, снайперист да намира цели. Виждате ли колко добър екип? Неподозирано добър екип съм пратил. Така... Ja, Kommandant. А добре де, хубаво. Infanterie einsatzbereit. Вас ви забравих ли? Infanterie einsatzbereit. И вие сте ми Control 2. Чудесно. Infanterie in Bewegung. Трябва сега лека по лека да се изкатерим нагоре, но отново взимаме един хубав снайперист, умен, добър. Infanterie meldet sich zum Dienst. Ето ела тука. Казваме му да не се прави на Рамбо и да не стреля по всеки. Да заляга и да започва лека по лека да бута напред. Артилеристи тук. Танкове леко насам и през това време този да бута лека по лека. Инфантерия einsatzbereit. Jawohl. Bewegung. Тук много бавно и много внимателно. Wir sind feind gesichtet. Ja, Kommandant. Enemy on the right. Angriff! Angriff! Ups. Bereit zum Angriff. Tötet sie! Чай да не убият артилерията. Екстра. Е, това не е играта. Супер. А тук също ще трябва да изтеглим. И тук има също. Бягай бързо! Бягай бързо, че стрелят. Найс! Справихме се, успяхме да ги унищожим, сега вече лека по лека можем да придвижваме напред. И дет се базикате вие, че танка, който... Провката, здрасти! Или не, здравей на теб, всъщност така и на теб поздравих, малко съм се вглъбил в
стрелбата като цяло и въобще да, малко ми е шаш и паника след тези игра нещо такова. Тук този бункер също трябва да се замине съвсем скоро, но я да видим дали можем. Befehle verstanden. Супер, тук имаше и танк, който си замина. Einsatzbereit, Kommandant. Na los! Fuck. Bereit für die Schlacht. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Feuer! Das Bewegungssoldaten. Тук тръгваме яко напред. Артилеристи също нагоре. Infanterie in Bewegung. Verstanden. А, те тия ще убият нашите. Я да видим. О, ето. Свършихме амунициите и сега в момента какво става? В момента ни казват какво трябва да направим. Хващаме камион с амунициите. Ама той е там, той трябва да успее също. Той не е този камион, ами е някъде. Тук го забравих. Нищо и той ще отиде. А това пък къде отиде? Леле, мале. Я ела тук бързо. Infanterie meldet sich zum Dienst. Befehle? Infanterie in Bewegung. Erwarte Befehle. Ja, Kommandant. За този. Този трябва просто да изтича и да разкрие вражеските позиции с цената на своя живот. Просто трябва да го убие. Добре, супер. Защото той избиваше моите един по един, което определено не е най-добрият вариант, който може да ни се случи. Тези момчета, вече нямаме нужда от тях. Теглим ги нагоре. А, този няма амуниции. Къде ми е камиончето с муниции? Търсим камионче с муниции. Ти не е, не си. Камиончето с мунициите, къде ми е, хора? Да не са ни го унищожили, съмнявам се. И тук не е. А, това е брутално. Все още имаме някакви снаряди. Но... Хайде бягай да го оправиш. Липсва ни камиончето с муниции, най-вероятно сме го загубили някъде. Ужас. Това може да... да повлияе пагубно. Въпреки, че имаме все още доста от нашите момчета са живи и здрави. Хайде да не се прави на рамбо. Бива за сега ги нашляпваш. Ами да, опитвам, обаче сложна работа. Добре, тук не виждам някакви хора, които да ни създават проблеми. Тук в града видяхме, че има няколко, но те не са важни. В крайна сметка идеята е да ги... Артилерия einsatzbereit. Раздвижим. Само, че тук не трябва още ни снайперист. Ти мисля, че не. Ja, Kommandant. Infanterie meldet sich zum Dienst. Ето, от тук пускаме в гората един съгледвач. Да се надяваме, че няма да умре. Много е важно да му спрете аутоатаката, защото е... Feindliche Einheiten gesichtet. Малко така напред. Не много, сега ще успеем да ги убием и тези. Има тук там бункерчета, които...
А те няма какво да направят. Жалко, че не могат да ги оцелят като хората. А нашия стои там и просто предава позициите. Също сето ги. Нашите момчета се придвижват лека по лека насам. Биха ни нашите артилеристи. Оооо, чудно. А тук имаме и още един танк. Е, това е мечта. Сега тук ще си презаредим танковете и имаме още един танк на разположение. In Bewegung, Kommandant. Einsatzbereit, Kommandant. Bewegung, Soldaten! Auf dem Weg! Ziel in Sicht! Infanterie meldet sich zum Dienst. Ja, Kommandant. Einsatzbereit, Kommandant. Drucker von Istria. Befehle, Kommandant? Koordinaten, Kommandant? Ja, Kommandant? Alter, bitte gar. Infanterie einsatzbereit. Активите при артилерията. Всъщност... Още малко остана. Трябва просто да унищожим тази къща. Когато имаме достатъчно танкове, е много лесно наистина. А те просто не могат да направят нищо. Сега, когато унищожат тази къща, ще може нашите момчета ще успеят да унищожат техните. Найс. Сринахме ги. Отиват сега да презаредат. А момчетата... От тук... Влизат в танка. С академия топтура. Бефеле, командант? О, те са... Да. Разбрах. Всъщност, момчета... Да, всъщност, камиона за мунициите ни е бил унищожен. А, виждате ли каква била работата? Да, той горкичия зад, докато успее да зареди всичките, ще му стане лошо. Ама това е положението. Лесно нема. Ich bin getroffen! Ама няма, това е положението. А, тук някъде... Еги, бе. Еги също. Тия мързеливци. Айде, бегите, ако успеете да оправите момчето. Не, няма да успеете да го убият, но доста да го излекувате. Те ще могат да убият много. А така... Още вече загубихме... Още малко останах. Още малко останах, а презаредихме няколко от танковете. Befehle, Kommandant. Infanterie meldet sich zum Dienst. Ja, da bin ich. Ако я година се биеш 1940 е тази. Беги, беги бързо, че ще убият. А, 1940 година, в момента съм в Франция, може би. Добре, този оцеля, което е окей. Инфантерии ин бевегон! Добре, де. Всъщност, момчетата, тези защо не долу в тази къща, така ще има страхотни изстрели. Е, това е положението. А той има и бункер дори. Найс. Това беше изключително умно решение от моя страна да се набутам в тази къща. Трудно е да... Ами не, оказа се, че
в Франция. Съм се озовал. Erwarte Befehle. Wir reparieren und füllen nach. Einsatzbereit, Kommandant. Този още не може да стигне до... Супер, този град, между другото, е изключително труден за превземане. Поправихме и този, което е окей. Тази къща най-вероятно също имат нужда от... Те вече те презаредихме, добре. Найс. Найс. Справяме се, лека по лека се справяме. Само не разбрах как така камиона с амунициите ни си замина. Тази железница трябва да бъде обособена за нуждите на нацистска Германия. Абсолютно да! Не е лошо като вариант. Особено ако аз съм нацист. Не съм, но ако бях... Гледайте са. Е, добре. Ако тук не мога да се покажа ли... излагат се. Тук лекичко се показва не само. Тези двамата вече са презаредени, ти също си презареден. И то още гори го зареждаш, ама да кажем, че... Не е толкова важно. И той също презареден. Много време отнема това презареждане, да му се не види. Обаче... Няма да се мотаме излишно и се набиваме в ето тази къщичка. Ще имаме подкрепата на една брой танкове, което е супер. А така... Пак ли останахте без мунициите? А този е... Тук между другото извадихме голям късмет, защото артилерията беше насочена на тайм минен при гръб. В противен случай щеше да бъде кръвно за нас. Бягай ти да се зареждаш, бягай ти да се зареждаш. Ти как си? Ти все още зареждаш, май. Просто не смогва, това момче не смогва да презарежда. Гледате ли за какво става въпрос? Само едно е. Обаче... Този е пълен, този е горе-долу пълен. Има някакво гориво. Този няма абсолютно никакви мунициите, което е отвратително. Добре, взе да се пълни. Пълнят бързо, нека да не пълнят. Даже... Не. Мисля, че само един... Не. Добре, окей. Продължаваме с чистенето. Добре, тази къща също е... Тук имаме бункер, който трябва да бъде унищожен. Трябват ни от ето тази част, което е неприятно. Нищо де, ще би трябва да се справим. Пълнят го, този е горе-долу. Всъщност... Ти вече си готов. Ти си готов. Ти си готов. Ти също си готов. Ти също е, да речем, че и ти си готов. Общо взето това е, опитвам се да се подготвя за инвазията. Ето ги нашите момчета тук. Забелязвате ли за какво става въпрос? Нашите просто ни стрелят. Добре.
Започваме лека по лека да, да пробиваме път. Само да си намерим всички хора. Ja, Kommandant. Infanterie in Bewegung. Jawohl. Sie sind Infanterie in Bewegung. Die sind там. Infanterie meldet sich zum Dienst. Трябваш отиваш там. Тази къща я освобождаваме. Einsatzbereit, Kommandant. А забелязвате ли? Между другото, тук са просто неповторими. Бива ли? Аз му казвам да дойде насам, то ми завива наопаки. А ти какво? Ти нямаш гориво ли? Добре, да, какво прави толкова време, бе? Ужас. Няма да се занимаваме с глупости, директно бутаме на... да превземем и последния обжектив. Така. Инфантерии in Bewegung. Само че тук няма да е лошо да хванем само един. Само че не такъв. Снайперист. Имаме ли снайперисти? Имаме. Не изчезване са, но имаме. Чакай да му изключим атаката. И първоначално се насочваме ето насам. Залягаме. И сега ще детекнем ето тези. Ето, сега би трябвало много бързо да, да се справят. Ако разбира се ги оцеляте, защото... И това е... Като гледам повечето стрелят просто в земята. Успяха. Обаче днеска пак сте някакви супер лоши. Black Gold, здрасти, довърши ги. Да, ще се опитам да ги довърша определено. А лошото е, че... А тук само за муниции. Ама не, защо? Не се ли пълниш с... А, добре, ето за да се пълни. Това между другото е някакво много... Капано понякога. Verstanden. Verstanden. Zu Befehl. Супер, мисля, че вече взеха да... Напълниха го, вече имаме идеалната артилерия. Успяхме да ги изчистим тези. Можем да продължим с... Директно отиваш там. Найс! Имаме вече и... танкове. Които са подходящи. Тук има един снайперист, който... също ще ни трябва, който ще го бутнем леко насам. О, Марто, здрасти! Как си? Инфантерия в движение. Bewegung, Soldaten! Feindliche Einheiten gesichtet! Като се набутаме вътре, няма нищо. Къде се стрелят? Стрелят гадовете, стрелят! А, чудно. Детектнаха ги и сега хващаме... Ето тези. И откъде стреляте? Аха. Ja, Kommandant. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Infanterie meldet sich zum Dienst. Einsatzbereit, Kommandant.
Infanterie in Bewegung. Bewegung. Infanterie in Bewegung. Ziel in Sicht. Fahrzeug funktionstüchtig. Löscht sie aus. Erwarte Befehle. Infanterie einsatzbereit. Bereit für die Schlacht. Bereit für die Schlacht. Jawohl. Bestätigt. In Bewegung, Kommandant. Infanterie in Bewegung. Добре, лошото е, че защо само толкова малко? Я, командант. Хайде, и вие да скачате да помагате. А ти... Неговата задача просто ще бъде за да разкрие тези, които ни стрелят ето тук. Лошото е, че ето тук стрелят. Видяха ги, но няма да мога да... Добре! Найс! Изтегляме се назад стабилно. You have achieved... Найс! Успяха, бе! Само това беше! Само, че две звезди, за съжаление, можахме да вземем три. Малко не ни остая... стигна до трета, но нищо де. Все пак, добре беше. Справихме се. Wednesday, May 15th, 1940. Превзехме. Full gelb. The term resonates through the ranks of my men like some resume. The OKH's plan to push through the Ardennes and take the French forces by surprise. Every Wehrmacht soldier to do his best against the herb find in the west. Our attack on Sedan was a crucial part in this. Of course, the Luftwaffe was a tremendous help in this operation, but the bulk of the work was, as always, carried out by our troops on the ground, especially by Hermann Balk and his men of the 1st Rifle Regiment. I'll never forget how he charged ahead and crossed the Maas in rubber boats under fire to establish that beachhead. Crossing the Maas was child's play. I think every single one of my men made the right decisions and we scored a decisive victory. Guderian joined us after the first Mars crossing, and Balk greeted him, shouting, "Joyriding on the Mars is forbidden!" Crazy fellow. But even he thought the Guderian's tactics were Надявам се, че не изпуска много от чата. Anyway, we won. And each day we're pushing the French and their British friends back a bit further. Ето за Коставрос. It will only be weeks before this war is over. We just need to close the trap to the channel and France will be ours. I have orders to proceed to Arras to secure our flanks. Е, това е. Това беше едно кратко резюме на това как се случват нещата. Ето е и втората мисия. Имаме около един час да я направим. Ще гледаме да сме доста по-бързи. Да видиш ти, тук пак сме някакви... Тук вече имаме две точки. Можем да направим някакви апгрейди. А какви апгрейди ще направим, ще видим. Танкове, артилерия и разни други неща. Не знам наистина. Тук можем да си окупаем артилерията. Разбира се, и това има минуси. Но... Кои да бъдат? Това не ми се вижда от най-полезните скилове, но окей, да речем, че тези ще ги разкрием и ще играем с Федор вон Бок. Capture the gas station. Така. Advance over the railway lines and eliminate all opposition. О, лесна работа. Само превземете бензиностанцията и убийте всичко останало. Лесна работа. Е, тук има, виж, колко марк в екселенс имат тия артилеристи. Има ли в Замунда? Предполагам, че да, Скутър. Предполагам, че да. Ето. Б.
Battle of France, May 1940 година. Blitzkrieg tactics are most effective if we press on and don't let the enemy regroup their forces. Чухте ли за какво става? Просто сега ще правим Blitzkrieg атак. I see. According to our maps, there is a gas station nearby. Head there and refuel the tanks immediately. Befehle, Kommandant? Jawohl. Hier kommt der Nachschub. Тя нямат амуниции, нямат нищо лошо. Добре. Имаме доста хора. Имаме различни единици. Тези са такива артилеристи, имаме шпиони някакви и така нататък и така нататък. Бефиле, командант? Имаме Armored Car, също, която е супер ефективна срещу пехотни единици. Einsatzbereit, Kommandant. И White Tank. Panzer 2D. Я да видим. Нали е лек танк, да видим на какво е способен лекия танк. Между другото тук дори има и рам. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. In Bewegung, Kommandant. Така. In Bewegung, Kommandant. Einsatzbereit, Kommandant. In Bewegung, Kommandant. Befehle, Kommandant. Feind gesichtet. Einsatzbereit, Kommandant. In Bewegung, Kommandant. Porter meldet sich zum Dienst. Zu Befehl. Ziel unterwegs, zu Befehl. Verstanden. Така, тук ни казват да, можем да мятаме гранати, което е окей. Befehle, Kommandant. Не е нещо супер ново, този автомобил няма гориво, вероятно. Нищо да е, все пак не пречи да се опитаме да го вземем. А, тук само драйвер има, а къде имаше хора? Тук имаше повече хора. Да видим. Налос! Аварте бефиле! Аре, бягай да видим. Толкова ли да няма? Транспортер einsatzbereit. Да, але то това е сухо като гърлото на човек от Враца, бе. Толкова е сухо. Нищо. Скача пак вътре. Наистина, горилото тук е изключително голям проблем. Трябва да стигнем възможно най-бързия начин. Сега тук ще спрем, ако не ни нападнат, разбира се. Ще извадим някой от хората вътре. Айде ти така и така си. Beeilung, Bewegung. Transporter einsatzbereit. Beeilung, der Feind. Ja, Kommandant. Направо ги направяха на пастърма. Лошото, че количката пострада. Нищо де, все пак сме окей до някъде. И тази няма необходимия брой. Но, както казах, този не ни трябва. Така, абе, що във Франция едно кафенце с круасани или плато сирене с винце, ако може. Ами, Карбовски, няма проблеми, трябва само да кажеш какво точно искаш. От вилото, защото все пак знаеш, там са такива разбирачи, че думи нямам. Нека разгледаме случайно, да не би и тук да има нещо. Нашият път тук е свободен, което е окей. Явол! Явол! Налос!
Ja da vidim ako presjećem. Super. Jawohl. Auf dem Weg. Leka po leka što se pridvižim napred. Beeilung. Erwarte Befehle. Просто се налага да... На първо време... А, добре. Тези имат гориво, тук има и... Я, командант! Я, командант! Добре, окей, а защо трябва да се хабя муниците на танковете? При положение, че имам една камара хора, които са точно за това тук, да убиват други хора. Е, това не мога да го разбера. Санитета untervegs. Е, това е. Е, примерно, взимаме този снайперист. Реказваме, взимаме този снайперист. Той идва ето тук и убива този. Толкова е просто. Така, Карбовски, по въпроса с виното, нещо, Каберне Совиньон или нещо от сорта, върши ли ти работа или искаш да е нещо по-специално? О, тук имаме и Small Grenades. Найс. Инфантерия в бевегон. Инфантерия мелдит си към дейнст. Бестетит! На лос! Ерварте бефеле. Я, така. Фойер! Транспортер, айнсатсберак. Медик! Су бефел. Аре, бега да го лекуваш, че е важен. Фазойк функционстюхтих. Фойер! А то тук е пълно с... Е, кай честно, че така се случи. Добре. Нещо не ми се получава. Къде ми е другия медик? Опитай се да го спасиш, защото той е важен. Тичай бързо. А останалите... А останалите тичат... Напред. Всъщност не е много оферта точно на там. Хубавото за момента е, че... Да, те взеха да остават вече и без муници, и без гориво, което не е никак добре. В крайен случай... Добре. Тук искам, сега ще се разпределя малко... хората. Тук имаме още един. Auf dem Weg. Befehle. Bewegung. Който един ще го кача тук горе на високото. Хубавото, че бензиностанцията не е твърде далеч. Въпреки, че се е доста далеч. Тук сигурно има толкова много войски. На лос. Че лошо ще ми стане. Feindliche Einheiten. Ja. Bestätigt. Auf dem Weg. Erwarte Befehle. Einsatzbereit, Kommandant. Така. Transporter einsatzbereit. Wir reparieren und füllen nach. Bewegung. Infanterie in Bewegung. Тези типове ги изкарваме и тях. Ja, Kommandant. Да, вас няма да ви се качвам все още. Transporter einsatzbereit. Само така правим. Kommandant. Jawohl. Обърках копчето. Много е яко, така нямам боли. Всъщност, Befehle, Kommandant? И ти влизаш в бройката, ти също. Bewegung, Soldaten! И се придвижваме леко насам. Control 3. Befehle, на лос! In Bewegung! Bestätigt! Идеята е да остане невидим и ще се опитаме. Auf dem Weg.
Etwa. Befehle, Kommandant? Jawohl! Panzerbrecher in Bewegung! Tötet sie! Ziel unter Beschuss nehmen! Volltreffer! Oh, boah, tue ich die Izbivame super brzo. Bewegung! Идеята е просто да ги прочистим. Bestätigt. Тук можем да попаднем и на някаква неприятна засада, което всъщност ни кара да правим и нашият първи сейф. За, да, защото не искам да почнем пак от начало. Танковете сгазиха всичко. Ами лошото е, че реално не се получава точно така. А ти можеш да станеш. Танковете за момента няма да ги мърдаме. Докато не намерим всъщност нужда, докато нямаме нужда от тях. Може би малко бавно, не знам, аз. Bestätigt. Сега тук не излизаме от горичката, тук най-вероятно ще имаме. Да. Bewegung. Einsatz bereit, Kommandant. Тук ще имаме нужда от танковете. Въпросът е дали да ги. Да, от тук ще ги прекараме. Transporter meldet sich zum Dienst. Обаче, ако вземем кой от. MG geölt und Einsatz bereit. Einsatz bereit, Kommandant. Този принцип, но имаше такива. Добре. Befehle? Ja. Befehle. Така. Чудно. О, ма то това е празно, е. Тоест там няма никой. Това е добре. Всички танкове вече са на червено, което не е добре. Jawohl, Bewegung. Feindliche Einheiten gesichtet. Ето ги тук. Стой сега. Verstanden. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Verstanden. Verstanden. Einsatzbereit, Kommandant. Erwarte Befehle. Bereit zum Angriff. Verstanden. Ja, komm, zielen. Feuer. Befehle? Infanterie in Bewegung. Ziel unter Beschuss nehmen. Befehle, Kommandant. Бяха да. Там има танкове, което не е добре. А, изтегляме се стабилно нагоре. И пращаме танковете да се бият. Тук стана някакво масово страшно. Добре, да видим. Infanterie einsatzbereit. Schneid sie ab! Ja, Befehle, Kommandant. Einsatzbereit, Kommandant. Meisterpack. Успяхме да се справим някакси. Einsatzbereit, Kommandant. Transporter einsatzbereit. Jawohl, wir sind einsatzbereit, Kommandant. Jawohl, wir sind einsatzbereit, Kommandant. Ja, Kommandant. Kasachas. Jawohl, bereit für die Schlacht. Good, good. Now, resume your advance to the north across the railway. Zu Befehl. Обаче за целта. Bewegung. Трябва да си яднем бензиностанциите, трябва да си яднем. Transporter einsatzbereit. Befehle, Kommandant, hier kommt der Nachschub. In Bewegung, Kommandant. Тук идваме и презареждаме всички танкове, което наистина е важно, за да могат да стигнат. След това ще се попълним резервите. И това би трябвало да е напълно достатъчно. Да видим, тук имаме един щупен танк, който. Да, те всъщност.
в момента го пълнят, което е окей. Счупена верига или счупен двигател, нещо от сорта. Супер, тук имаме още... То е супер... Яката работа. Добре, вие нямате ли никакво? Нямате ли никакво гориво това? Не, имате? Не, нямате. Добре. Тук трябва да си презаредим камиончетата. Befehle, Kommandant. Wir reparieren und füllen nach. Na los. Befehle, Kommandant. Befehle, Kommandant. Сега би трябвало да почнат да си пълнят резервите. Ja, Kommandant. Hier kommt der Nachschub. Ja, Kommandant. Хайде. Да. Ето започнаха. Не знам дали обаче ще почна да пълнят резервите, което е също толкова важно. Не знам дали ще успея да... Защото ако не започна да си пълнят резервите... Това означава, че танковете ми остават там forever. Те даже не могат да стигнат. И това е... мега тъпото. Как става тия работи? Аде? Хубавото, че имаме поне един танк, който е пълен. Обаче е до там. Не можахме да стигнем. Това е мега куцо. А? О, да. Работи, бе. Добре. Yes. Чата умря. Или отидоха да мажат филии. Аде? Не знам. Обаче това поне не е, явно не е само покрай Манов. Защото Манов се беше притеснил, че само заради него се говори за храна в чата. Ма явно и аз когато съм тук също така се случва. Много гладни в този чат, що така? Добре, супер е. Току-що вече се чувствам толкова спокоен. Ще успеем да си спестим, да си спасим армията. Мисля, че всичко е обречено вече. Обаче, уви. Ти какво? Ти си празно, ме? Добре. Ще стане работата. Аз си пия ракия с трошика, леле! Е, това е, врач. Окей, найс. Защо? Чакай. Ти още не си готов. Къде тръгна? Ти още не си готов. И ти си готов. Айде, бягай да оправяш и другите. Добре, хубавото е, че успяхме да се справим. Вече сме напълно готови за екшън. Einsatzbereit, Kommandant. Jawohl. Befehle, Kommandant. С гориво, с муниции и Blitzkrieg може да продължи. Което е изключително важно. Infanterie, einsatzbereit. Добре, вие сте важни. Вие няма да... Вас няма ви закачам. Ти също си важен. Ти си чак толкова. Bereit für die Schlacht. Zu Befehl. Добре, хубаво е, че има достатъчно муниции. Erwarte Befehle. Infanterie meldet sich zum Dienst. Искам да видя дали това ще ми... А това е само за картечници. О, да! Успяхме накрая наистина да се докопаме до...
Чу да се тук назад дали има смисъл да ходим. Няма да ходим натам. Мисля, че вече сме готови, нали така? Има какво още от към муниции да... Да попълнят. Ето, действат момчетата, пълнят. Erwarte Befehle. Hier kommt der Nachschub. Така. Bewegung. Хайде бягай там, където ги понапълниш. Ти още ли не си пълен? Добре, тия хора какво правят? Трябва всичко да им се казва ли? Оха. Значи, ако им бях командир, вярвайте ми, щяха много ядове да берат. Добре, вече сме готови и потегляме. Потегляме! Къде ми беше? Имах някъде... такъв... командир имах. Тоест не, командира ми... Да. Офицер инфентри. Така, тук лека по лека вече ще е започнем да избутваме. Бретоне, завладява Европа, ние за... Кърка не си говорим, аде! А най-тъпото е, че аз тук нямам в момента, не съм подготвен и няма с какво да... Добре, а ти случайно да си казвали, че можеш да се справиш и да тичаш прав? Речем. Бевигун! Befehle? Jawohl. Zu Befehl. In Befehl. Ja, Kommandant. Na los! Befehle? Bewegung! Erwarte Befehle. Jawohl. Тук през тревата наистина е малко, малко е рисковано да ходим, но... Transporter meldet sich zum Dienst. Einsatzbereit, Kommandant. Bestätigt. Zu Befehl. Einsatzbereit. Ще им по пътя, едва ли ще е по-безопасното. Предполагам също има войски, защо трябва да се биеме с тях при положение, че просто мога да ги заобиколим, като ползваме огромните полета. Befehle? Beeilung! Bereit zum Angriff. Erwarte Befehle. Bestätigt. Тук по този тръвопост трябва да погледнем по-внимателно, да не би нещо да изскочи. Verstanden. Няма. Jawohl. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Тука, каква поканица ни чака? Просто не е реално. X-Monster, благодаря много за фолло и добре дошъл при нас. Как си, X-Monster? Zu Befehl. Bewegung. Я да видим на сад. In Bewegung. Befehle? Beeilung! Bereit zum Angriff. Jawohl. Erwarte Befehle. Чак ме е страх малко да го кача тук горе. Защото, подозирам какво може да се случи. Но да речем, че имаме подкрепата на... Добре. От тук явно не можем да минем, защото има някаква ограда, така че ще се придвижим леко насам. Тоест, ще дойдем ето... Не, стойте си там. Аз ще взема един снайперист и благодарение на него ще разгледам тук околността. А Фоя ли? Infanterie meldet sich zum Dienst. Браво на нашите! Те са били много добри. Справиха се. Infanterie einsatzbereit. Бягай са тези, че... Befehle? Че е опасно. МГ geölt und einsatzbereit. Казахме... Einsatzbereit. Не, още не такъв. Айде, тичай. Астериксън. Jawohl. Тичай, Астериксън.
In Bewegung. Ja. Да го прикрием тук някъде в гората, за да ни е по-спокойно, по-сигурно. Той така и така вижда доста. Бамби, извинце ли? Аз видим, аз нещо изпуснах ли в чата всъщност? Feindliche Einheiten gesichtet. Einsatzbereit, Kommandant. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Matika si... Оу, това е Матилда. Хо-хо, Матилда 2. Infantry tank. Сега представете си, какво ще му се случи. Ja, Kommandant. Panzerbrecher in Bewegung. Knallt sie ab! Herr Kommandant, we have encountered a new British heavy tank. Our guns are completely ineffective against its front armor. Requesting air support. Jawohl. Unfortunately, the Stukas are too far away to provide support. You have to find a way to deal with it yourselves. Jackie Five. Destroy the British heavy tank. Обаче забелязвате ли как нашите просто баунсват от него, което е... О, да! Now, have your men scout the area over the railway lines. There might be more British forces nearby. Между другото и в танковете... А, Objective Added. Advance over the railway lines. Знае се аз, че няма да е само това. Ех, значи... Транспортер einsatzbereit. Транспортер einsatzbereit. In Bewegung, Kommandant. Я да ги избутаме. Тук имаме две шофьорчета, които идея няма, защо са тук. Нещо явно сме загубили към... Нещо нека да... Да бутат и те, може пък да попаднем на нещо интересно. Ще се наложи да ги попрезаредим малко отново. Защото след всяка битка, разбирате за какво става, просто трябва да сме в достатъчно добро състояние, за да можем да се бием отново и отново и отново. А те по два танка даже. А, единия презарежда, другия. А, това е готино, да. Виждате ли за какво става въпрос? Тук една количка може да изпълнява две различни действия. Едното е да презарежда, другото е да пляска така. А, е, чаква да ги пляскам. Опитвам. Опитвам и интересното е, че се получава поне за момента. Не сме фейлнали абсолютно нищо. Така, презаредите ли всичко? Опа, гориво трябва. Hier kommt der Nachschub. Auf dem Weg! Einsatzbereit, Kommandant! Тук трябват муниции. Jawohl! Hier kommt der Nachschub! Befehle, Kommandant! Jawohl! Befehle, Kommandant! Hier kommt der Nachschub! Bestätigt! Hier kommt der Nachschub! Добре. Мисля, че вече сме почти сме готови. Всичко мисля, че е в рамките на нормалното, всички са почти пълни. Този танк не е в пълна бойна готовност. Да, мисля, че сме окей вече. Чудесно. А ти вече можеш да си справиш и лека по лека да се придвижваш напред. А това с тежкият танк английски си беше приключение в интерес на сцената, защото виждате за какво става, просто толкова баунсове и така нататък. Аз наистина се почувствах все едно карам някакво супер смешно танкче, което да, разбирате ме за какво имам предвид. Даже все едно не карам танк, все едно карам количка и да не мога да ги пробия. Я, командант! Бевегунг! Бевиле, ауф дем вег! Fahrzeug funktionstüchtig. Вече можете да се придвижвате леко напред. Jawohl. Bewegung. Ти също. Наистина не знам дали това е най-правилната стратегия в играта, защото това, което реално опита ми спомена и ми каза, т.е. това, което
опитах да направя вчера, защото малко разцъка, за да видя що за игра и какви са командите. Ако просто влезеш на ръж, не се получава. Мисъл, което е наистина... Пред тук е празно. Мога да се опитам да прескоча, да отичам до тук, да речем. Бевигум! Фарцойг функционстюхтих! Така, тук ще виждам всичко. Субефил! МГ Шютце ин бевигум! Което е добре. Добре. Бен да, ву ман мих браухт. Фарцойг функционстюхтих! Я, командант! Тук няма никой, тук няма никой. Добре. До тук добре. Ти излизаш и на твое място влиза един картечар. И това доста добре подопет. Ами опитвам, не винаги се получава, нали, защото... Я пак тук да трябва да се скатаем, защото тук пак се очаква да имаме някакви... Ja! Bestätigt! Ja. Jawohl! Beeilung! Ja, komm! Einsatzbereit, Kommandant! Panzerbrecher in Bewegung! In Bewegung, Kommandant! Befehle! Die ist dort am. Сега ще се барикадираме тук в тази къща, поне с хората, които имаме. Beeilung! Bewegung! Чудно. Добре. До тук добре. Лекичко, сега ще продължим напред. Тук трябва да светне нещо. Обаче какво ще бъде то? Опа. Опа. Добре. Понеже те са окупани. Реално, за да успеем да се справим добре с тях, трябва да се завъртим... Да минем отстрани и да ги бием в гръб. Защото... Да. Защото, по принцип, когато са окупани по този начин, е доста... Добре, вие какви сте? Вие сте... Само секунда искам да изкарам един такъв. Инфантерия мелдит сих зум динст. Искам тук да дам напред, да видим дали ще светне още нещо, още един танк окупиран на окупането тук, да речем. Бевигон, солдатен! О, ще използвам... О, да. Бевигон! Имам една невероятна идея. Явол, ин бевигон, командант! Само, че... Бевигон! Де файнд! Ето. Вижте за какво става просто. Инфантерия ин бевигон! Verstanden. И сега това как се очаква да ги унищожа тези? Е така, от любопитство питам. Субефил. Те хубаво, окей, не могат да мърдат най-вероятно и насам има. Тук ще трябва да си използвам всичките умения, каквито и умения да имам аз. Така, много обичам железница. Да, много обичам така. През 1940 година във Франция има 90 000 убити от Германия. Това е невероятно голямо число. Йо, Иванов, здрасти, как си? Оха, това, което искам да използвам реално тук е... Не само секунда, искам да видя... Тук няма такъв, трябва ми още... Инфантерия ин бевегон! Инфантерия мелдит сих зум динст. Искам да видя и насам какво е положението. Явол! Инфантерия ин бевегон! На лос! Ще се опитам
Да, и тука е така, и там най-вероятно е така. А ти какво си? Carrier. Transport vehicle. А, добре. Ja, Kommandant. Ja, Kommandant. Bewegung, Soldaten. Bereit für die Schlacht. Тук работата е ясна. Infanterie in Bewegung. Panzerbrecher einsatzbereit. Tinjas, tinjas. Erwarte Befehle. Panzerbrecher einsatzbereit. Trebuie ми... Befehle, Kommandant. Този ми трябва. Erwarte Befehle. Infanterie meldet sich zum Dienst. Bewegung. Този ми трябва. Тук ще стане страшно. Между другото, само да си сейвна, защото едва ли се получи това, което искам. Erwarte Befehle. Erwarte Befehle. Na los. Jawohl. Това е единственото, което ми хрумва. Трябва да им мина в гръб и в гръб да ги гърмя, което наистина няма да бъде лесно, но нямам много голям избор, за съжаление. Infanterie meldet sich zum Dienst. Angriff! Befehle? Ziel unter Beschuss nehmen! Befehle, Kommandant? Ziel unter Beschuss nehmen! Knallt sie ab! Zu Befehl! Fahrzeug funktionstüchtig! Jawohl! Angriff! Herr Kommandant, we've encountered a great many of those heavy tanks. Das wäre fall back to a more defendable position and prepare to make a stand there. Reinforcements will arrive soon. Bewegung, Soldaten. Ja, Kommandant. Това, добре. Това беше мега подло от тяхна страна да постъпят по толкова кофти начин. Ja. Auf dem Weg. Verstanden. Verstanden. Наистина беше изключително подло от тяхна страна да направят така. Befehle, Kommandant? Befehle? Bestätigt. Ja, Kommandant? Така се имах желание да направя нещо толкова добро от... Bereit für die Schlacht. Добре, тичай ти назад. Kommandant. А те какво? Те ми викат, пич, бягай, защото те тия са много силни. А те тия умират, добре. Сори, пичове. Понякога са необходими и жертви. О, да. Имаме установки. А, да, опитах се с молковете, но... Очевидно идеята не беше така. Reinforcements arrived. Reinforcement arrive. These guns are arriving soon, but the rest of the army is too far behind. Prepare a defense line and don't let the Tommies break through. Kanone wird versetzt. Understood. We'll do our best, Herr Kommandant. Ja, Kommandant. The 88mm flak is an excellent gun designed for dual purpose. It is very effective against both air and ground targets. Bewegung! Така, тук ще се опитаме да застанем. Befehle? Kanone wird versetzt. Kanonen einsatzbereit. Erwarte Befehle. А ти какво, ти не можеш да мърдаш ли? Kommandant? Oh fuck. Jawohl. Wie lauten die Koordinaten? Koordinaten, Kommandant? Transporter einsatzbereit. Beeilung! Ja, Kommandant. Това го знам. Ja, Kommandant. Auf dem Weg. Тук тичате назад. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Wie lauten die Koordinaten? Ja, Kommandant. Erwarte Befehle. Befehle, Kommandant. Artillerie einsatzbereit. Verstanden. Bereit zum Angriff. Befehle? In Bewegung. Befehle, Kommandant.
Befehle? Beeilung! Befehle? In Bewegung, Kommandant! Einsatzbereit, Kommandant! Transporter meldet sich zum Dienst. Transporter meldet sich zum Dienst. I can hear that the British tanks are on the move. Soldiers, get ready! Zu Befehl. Ja, Kommandant! Auf dem Weg! Тя да, да тичат, защото като ги на, напукат. Ja, Kommandant? Jawohl. In Bewegung. Verstanden. Добре. Befehle, Kommandant? Трябват ни... Ай да речем, тук ще сложим... един, който няма да бие. Feind gesichtet. Bewegung, Soldaten. И тук искам да сложа един, който няма да бие. Infanterie in Bewegung. Bin schwer verletzt. Koordinaten, Kommandant? Befehle? Beeilung. Дай да, да идва насам и, и, и този ще идва насам. И ето, те идват. Erwarte Befehle. Feindliche Einheiten gesichtet. Jawohl. Beeilung! Infanterie einsatzbereit. Infanterie meldet sich zum Dienst. Befehle? Ziel zerstört. Ja, Kommandant. Дори да имаме някакви загуби, не би трябвало да е. Сега остава просто да оцелем. Мисля, че ще се справим. Panzerbrecher einsatzbereit. Auf dem Weg. Ziel wird zerstört. Nice. Добре. Ziel zerstört. Не си я разкачил, не бе, разкачил с... А, това ли? Ох, да бе. Върна. Ей, без него мога. О, да. Идват още и още и още. Найс! Nice. Справихме се добре горе-долу. Благодаря между другото за това, че ми казвате, че не съм разкачил едната. Супер! Другите вече са на ниво. Супер! Справихме се добре горе-долу тук с защитата. Идват още, лошото е, че тези са още твърде далече. Panzerbrecher meldet sich zum Dienst. Transporter meldet sich zum Dienst. Einsatzbereit, Kommandant. Ziel unter Beschuss nehmen. Ja. Да им е трудно да не виждат. Или е по-добър вариант. Тук да хвърля един смок, за да не виждат да, къде сме. Това също е добър вариант. Бързо! Те би трябвало да имат достатъчно... Не. Твърде се далеч. Идеално. Мисля, че успяхме да удържим колкото се може по-дълго. Така.
малко са повредени, но... Добре, справяме се горе, долу добре. It seems they don't believe their heaviest tanks can be defeated. Чухте ли какво казват? Бягайте бързо. Бандажен sind einsatzbereit. In Bewegung, Kommandant. Einsatzbereit, Kommandant. Нощо, обаче. Einsatzbereit, Kommandant. In Bewegung, Kommandant. Auf dem Weg. Transporter einsatzbereit. Transporter meldet sich zum Dienst. Koordinaten, Kommandant, Infanterie, Transporter einsatzbereit. Ich denke, das ist gut, Kommandant. Transporter meldet sich zum Dienst. Nur leider. Два я. Einsatzbereit, Kommandant. Още малко по-напред. Още ли има? Не, това не е нормално. Не мога да има още. Hold the line. Befehle? MG Schütze in Bewegung. Айде, добре, кой? Bewegung. Bestätigt. Beeilung. Sanitäter unterwegs. Befehle? Идват още, още идват. Добре, те нямат, имам чувство, че нямат край, честно. Befehle? Panzerbrecher in... Transporter meldet sich zum Dienst. Bewegung! Transporter einsatzbereit. В интерес истината тези колички ги слагам тук само и единствено с цел да успея да детекнат противниците, които идват. Срещу нас. Тук става нещо страшно. И това, което е хубаво да се направи всъщност. Тези артилерии са... Пише вълни 7 от 8. Къде ги видя, е? А, да, 7 от 8. Да, видях. Верно. Още две вълни. Още една същност. Би трябвало да се справим. Би трябвало да се справим. Горе-долу сме на... Добре, тук има ли нещо, което можем да оправим? Това може да оправим. Мисля, че сме се разположили достатъчно добре. Въпреки, че тези малко ми се виждат далече. Сега ще ги придвижим още малко напред. Канона in Bewegung. Transporter meldet sich zum Dienst. Ja, Kommandant. Erwarte Befehle. In Bewegung, Kommandant. Einsatzbereit, Kommandant. Защото те в момента не участват в боя, което е неприемливо. Transporter meldet sich zum Dienst. Koordinaten, Kommandant. Добре. 8 от 8. Още малко. А те всъщност дори не се виждат и въпреки това. Те ще дават. Няма къде да отидат. Befehle, Kommandant? Айде, де. Добре, 8 от 8. Айде, колко още? Einsatzbereit, Kommandant. На лош! Инфантерия в бевегу. Цивъ!
to je nejakav nevyriaten mazarak. Hoda. Objective complete. Мачка на сляпо с артилерията. Мисля, че можеш да кажеш да бие по терена. Да, по принцип може. Metal God, здрасти! О, да. Справихме се много на ниво. Wednesday, May 22nd, 1940. Although the French are our arch enemy. Пак стана, да. А всъщност идеята ми беше именно единицата да ги бутам напред, за да мога да. Less impressive though was the French army. For an army lauded as the greatest in the world, it was easily outmaneuvered by our fast tank attacks. Не знам дали ви беше интересно цялото това нещо. Доста е напрегнато с. Наистина. Наистина трябва да се подхожда внимателно, защото тези танкове ни трябваха и то доста. Да, могъж да беше стрима. О, благодаря, това е наистина. Радвам се, че ви хареса. Малко са феновете на такъв тип игри, но се радвам, че останаха, има и такива всъщност. However, the Oberkommando seems to be afraid that our ranks will be vulnerable to pincer attacks if we push towards the English Channel at this pace. А днес пробвах една игра с танкове. Прилича повече на World of Tanks, колкото на War Thunder. Казва се Armored Warfare. Ами да, тази игра всъщност е доста, вече доста време се върти. И разликата там е, че танковете са модерни, т.е. там втори тир танкове са 10-ти тир в World of Tanks. Играта е наистина много интересна, има и PvE, което мен лично много ме радва. И да, успяхме да вземем и втория, евентуално вече има отворен трети. И искам преди края на стрима да ви попитам за нещо. Какво искате да видите следващия път на стрим? World of Tanks, Crossout или Sudden Strike 4 отново? Наистина искам да знам, защото ще се наложи да го обявим това нещо утре в програмата. И ще ни трябва. Довърши си кампанията на тази игра. Ами, добре, окей. Ако ви харесва, ако ви допада, ще се радвам да я довърша, защото е интересно и наистина не знам напред какво ни очаква. Супер, значи все пак има фенове на стратегиите. Така ли да го разбирам? Супер, това ме радва. Така като споменаш, се радвам да гледам Generals. Ами, Провка, може и това да се види в канала. Все пак в нашия екип има толкова всестранно обичащи различни стилове игри и така нататък. Странно развити личности и така. Наистина, хубавото на такъв канал като ARX е именно това, че може да видите абсолютно всичко. И ако... Да, знам, ако имате много желание, най-вероятно някой ще се навие да я цъка. Та, като цяло, мисля, че това е от мен за тази вечер. Вече минава 11 часа. Благодаря ви още веднъж за това, че бяхме заедно. Беше много готино. Лично на мен ми беше странно напрегнато през цялото време. Не е къп да играеш нормални игри. Все пак, да, трябва да управляваш N на брой човечета. Позабравихме някой от тях, случва се, но така де. Така е. Мисля, че мога спокойно да ви пожелая лека и спокойна нощ и успешна седмица на всички. Ще се видим отново тук, другата неделя най-вероятно, отново от 9 часа. А пък случайно, ако ви залипсвам,
ще можете да ме видите и в моя канал, най-вероятно утре между 7 и 10 часа. Така че да, общо взето това е. Чао-чао от мен, успешна седмица и до скоро. Беше ми много приятно.